Лазарки. Ден преди цветница, на поляната до реката се събраха лазарки. Те плетяха венци за празника и пееха песни. Лиса, Мечо и бебето също се отправиха натам. Докато вървяха по пътеката, Лиса береше жълтурчета. От тях сплете венци за тримата. На голямата поляна вече се бяха събрали много хора. Те слушаха песните на лазарките, които наричаха за здраве, плодородие и благополучие. Края на ритуала, лазарките отидоха до реката. Свалиха венците от главите си и ги хвърлиха във водата. Според обичая, първа ще се задуми момата, чийто венец е стигнал най-далеч. На връщане към къщи, бебето спеше на раменете на Мечо. Лиса се усмихна и си помисли: семейството е да си сплетем венци от цветя.